Здравейте, мили приятели! Тази вечер реших да изненадам съпругата си с нещо бързо, но за сметка на това пък и вкусно. За целта трябва да готвим ето сега. Тук, да видим как се види само, да. Тук в тиганчето сипваме на око така около 150-200, не, 200 е много. Сипваме олио. Да загрее. Аз предварително съм си нарязал продуктите. Сега ще направя едни яйца, но интересни яйца. Не съм ги измислил аз, виждал съм го, когато бяхме на почивка в Турция с моята съпруга. И съм го виждал там. И ми беше много интересно, така и бяха много вкусни тогава яйцата. Затова реших да я направя, да я изненадам. Така че, гледайте какво ще се направи. Само да си взема дървената лъжичка. Да изчакаме да загрее олиото добре. През това време трябва да направим, насипим яйцата. Ето така. Ще изсипа в... Тук ще разбием няколко яйца. По принцип хората там ни го правиха за нас, за мен и за съпругата, с 4 яйца. Но аз ще сложа 6. Защото тогава ни стигнаха, наистина. Не ми стигна тогава. Така. Яйцата са готови. Сега остана да почваме да гласим. Първо, изсипваме, нарязали сме една средно голяма глава лук, която се запържва добре. В тиганчето. Така, след това сме нарязали едно люто чушле. И сипаме и него вътре. Запържваме така добре. Така ще е лютивичко, ама нали го правим за нас, за големи хора. По принцип знаете, че турците обичат лютивата храна. След това пъргаме вътре червена чушка. Нарязах една много голяма чушка. Затова ще е само една. И запържваме. Забравих да пусна ширмата и ще му вика. Не може сега. Запържваме добре така. Да омекне чушката.
Така, сега ще обърна камерата, защото не се вижда. Ето това нещо. Така. Сега изсипваме един буркан домат. Така, и оставаме леко да заври. Така, през това време аз ще запаля една цигара. Но, забравих, трябва да се разбият тези яйца. Нали са джуркани? И така. След като го направихме това, ще полеем яйцата отгоре. И това е начина. Сега ще обърна. Ето ги. Нали, разнасяме яйцата навсякъде. И после ще ви го кача какво се е получило. За сега довиждане от семейство Миланови.